Голямо ям си, значи. Това не е място за някой с твоите сили. Какъв е този сорт да стои затворен тук? Аз живея тук. Живееш? Значи ти си забител репортерите ли, мой човек? Кой е репортер? Не знаеш какво е телевизия? Не. А интернет? Фейсбук, Ютуб, Тъмблър, Лига? Добре. А хентай? Разбира се, много ясно как. Това беше един октобот, нали така? Сагицо, осъзнай се, моето момче, не осъзнаваш какво изпускаш. Навън има невероятни неща, ела с мен. Господарят ми се нуждае от мен. Оф, той не те заслужава. Ти дори не осъзнаваш какво място е затворил. Това място е душата на Ичиго. Би било прекрасна, ако той беше щастлив. И аз ще му помогна да я направи такава. Ами ако аз го направя щастлив, тогава ще ме последваш ли? Ти да го направиш щастлив. Абсурд. Не подценявай Морамаса, мой човек. Така всички знаят, че човеците имат странни предпочитания към околния свят, но мъжете са доста по-праволинейни. Интересуват се главно от тези неща, но най-вече от жени, нали така? Зангицо, я кажи, има някой момиче, което е скъпо за Ичиго? Ами, не е само едно. Господарят ми има голямо сърце. Сърце. Има къде по-лесен начин да намажеш някоя. Ще дам за теб един начин. Добре. Успокой се. Единственото, което искам от теб, спокойно, е да си ги представиш в най-малките подробности. Аз стигам. Така, аз сте. Не беше ли? A, B, C, D, E, F, G, H, I... Не. Това е като онова с октопода, ако помниш от по-рано. Така, тази ми изглежда приветлива. Вау! Ей, момиче. Добър ден, Чичо. Чичо? Чичо, къде съм? Аз не съм Чичо. Виж какво? Подготвяме изненада за Ичиго, затова да потърсим. Изненада за Куросаки към Сълзи Батко ли? И откъде това е батко, аз съм Чичо. Добре, както и да е. Кажи с какво би могла да го изненадаш? Бих му сготвила супа. Добре. Нека да сложим този октопод и патето от тоалетната и шоколада с обвивката. Това за мъжко ползване. Обаче ще мирише малко гадно. Нека да сложим прах за пране. И от любимото кафе на Ичиго. Зангито, не знаеш? И от
ми, Зангецо. Добре, малко супичка. Да, нека се посъвзема малко. Какво си мислиш, че правиш? Безсрамник! Нима това начина да се държиш с една дама? А? Тебе кой те възпитава, бе? Очаквам извинение за всичко това. И на двете ни! О, феминистка! Моля? Много по-лошо. Как ме нарече? Я повтори! Нищожество! Ромаса, покажи на тази вещица. Ето и се учи, бе, момче. Ей, момиче! Ти на мен така ли ще ходиш, бе? А? На мен така ли ще ми ходиш? Няма ли да е 30 лет говори? Няма ли да е 30 лет? А ти? Аз нямам Защото все пак си, що позволяваш такива неща? А? А? Нищожество такава, до него, до него! Айде, айде! Айде до него! Веднага, почвай, детко! Нека да ви позволи да говорите! Как смееш? Нито дума за това на никого. Казах ли ти? И че го има наистина голямо сърце, освен другото. Зангец. Направих едно интересно заключение. Така. И че го е заобиколено от всякакви жени. Но никой не показва да има чувства към него. Нито е невинната, нито властта. Нали така? Ти също не знаеш да има нещо такова. Май не. Това има само аналогично обяснение, уважаеми приятели. Искам да се окрутиш, да помислиш трезво. Няма ли някой момче, с който да прекара повече време, а? Абе, с какви глупости ми говориш, бе? Има нормални отношения с всичките мъже около него. Добре, помисли по-дълбоко. Съвсем нормално е. Единия, например, покани в магазина си и го чакай се сладки там. Охо, продължавай, давай. Ти също знаеш, там усещам присъствието и на още един. И те тримата прекарват цели дни заедно там. И понякога са превъзбудени. Що, трябва да проверя нещо. Ама се не греши, да човек. Орахара, киски, ябра и ренче, повикай ги тук. Тръбичката? Те са. Ало, Рахара, видя ли новите мушкащи движения, които и че го използва последния път? А доскоро бе просто поредното момче с голям меч. Аз тренирах усърдно с години. Възможно е някой да навлезе толкова навътре, без подготовка. С какви ръце ме е държал? Зангеца са! И че го значително се подобри след като прекарахте известно време заедно. Аз лично изпитах неговите умения. Много любопитно. Няма нищо общо с тези двамата. Ама Райсан е прав. Вече чувството, когато Куросаки-сан хвана мече, корено различно. Зангеца са не трябва да скромна. Добре, Зангец, искаме да питам едно. Сигурен ли си, че не си помагал в магазина, а? Добре. Може да ме свържиш с теб? Добре. Да предположим, че ти вярвам. Я кажете, а вие двамата къде научихте за новите движения и умения на Ичиго? Става много по-активен и настъпателен. Движенията на краката му останаха много по-бързи и прецизни. Цялата сила на тялото му се концентрираше в точката на пробождане. За миг можеше да направи решението. Даже някой зад него. Вече много по-забавно се биеш с него. Да се биеш? Ами да, какво друго? Вие не гледахте ли? You know. What? Абе, гледаме, бе, човек! Не знам защо
защо го казваш, но си позволяваш твърде много да ме обвиняваш в такива истории. Успокойте се, Барайсан. Не е нужно да го взимате толкова навътре. Какво трябва да значи това? Петко такъв. Странно. Не се идентифицирайте толкова с определението, Барайсан. То, питай двама ли, ако обвиниш мен, признаваш себе си за гей. Въпросът повлия само на вас. А, Барайсан. Нещастник. Зангицо! Зангицо! Чакай. Не бързи се заключенията. Те двамата май се прикриват. Трябва да ги предразположим. Моля ти се само не това. Виж колко много малки деца в публиката. Взе, че го може да е късно, но те... Абе, не забравяй! Правим това за кого? Айде. Бъди добро, момче. Айде. Пичи го. Какво беше това дяволе? А, Барайсан, Кажа се, Барайсан. усетих как неговото рядко ни контролира. Нещастник, ама така. Странна реакция. Не знам за но те двамата май са хетеро. Не знам какво си мисля вече. Сърцето ми е толкова объркано. Добре. Има още нещо. Когато влязах тук, материализирах подсъзнанието на Ичико и го заключих там. Мисля, че трябва да видиш това. Извинете. Шиникай? Нищо не съм видял. Какво ама да кажеш, бе? Това тези. Неудобно ми е. Сега сме само двамата, няма кой да ни се меси. Какво имате предвид? Схващай решение! Не знаеш, че си такъв? Женчо. Моля ви, загърнете се. Какво бе, някакъв блез грешка ли ми имаш? Много са поклаща, а по-късни. Много са по-късни. Боже, не знаеш, че си такъв, Женчо. Ето, хубаво, чакай. О, благодаря ви. Чакай, Гримджоана? Как бе, вече? Ти не беше ли мъж, бе? Какво ти тази глупака? Сте се очи съм. Виж, аз нямам нищо против и така си много хубава. Муфи, Женчо, пак с 100 пъти по-мъж от теб. 100 минус 1. Сега ще изти. Чакай. Виж, моля те, спри. Не мога да вдигна ръка на жена. Слабак. Моля те, не дей така. На какво викаш жена, бе? О, не, съжалявам. Просто... Чакай, искаш ли вместо да се бием да... Как да не искам да се бием като гледам този предизвикателен блясък в очите ти? Не се послай, знак се вдигнал и ясното! Как разбра? Ще ми кажи, не ме комена пак! Искаш ли да излезем? Откакто те видях, не мога да спра да мисля за теб. Очите ти, косата ти, осанката ти. Сякаш излязох. Я по-полек, разкарайте! Чакай, какво? 0885 7612 Гримджо е спада номер 6.
Не. Вече видяхме неговия тип жени. Трябва да са със силен характер и свободолюбиви. И видяхме какво би попречил. Агресия, тревога и гневни изблици. Тоест, ние вече знаем какви качества трябва да притежава идеалната с него партньорка. Гледай сега. Ето ги всички мадами. Така, ето например тази. Както виждаш, има лек характер и има достоинствата да задоволи нуждата му. Обаче, това не стига. Трябва и силен характер. И двойна порция здрав разум. Точно дали здрав разум? Дай ми ще моето очи. Идеално! Всички качества. Добре, ще ви трябва помощта ти, за да го представим. Бъди готов. И Ноe? Кресаки към пробай от супата ми. Не, мерси, благодаря. Сексистика пробай от супата ми. Какво подявате? И Ноe? Кресаки сам ползвате много лош език. И че го пробвам и от тъпата супа. Морамаса! Какво си направил? И че го обича и ме подявалите. Кресаки към аз не искам. Извинявай. И Ноe, изчакай ме, скоро ще приключа. Това, което си направил е непростимо! Не се кайте! Не дейте!